японски клен. И този клен е срещнал в хората, които го правят, без значение кои са, са срещнали проблеми. Замерихме растенията, констатирахме, че са следствие най-вече на една бактерия имат проблеми. И тук тези растения са вече около 2 седмици при мене. Разговора беше: можем ли с каменно брашно и микроорганизми с нещо да помогнем? Опитите дават определено резултати с каменното брашно, тъй като тези яворчета, определено, така се казва на японския клен яворчи, определено обичат леко киселинна среда. И когато им сложа примерно малко микроорганизми, много малко, с чиста водичка, определено живат, но това не може да бъде вечно, постоянно в тази среда, заради слагаме малко каменно брашно. В момента, в който започнах да прилагам медните пръчки, проводници, антени, аз сложих и на тях видимо това примерно растение. В момента, в който пръчките са медните жици, тя има 7-8 грена, я няма. Някъде около 4 до 5 см това растение дръпна нагоре и това. Просто ги бях маркирал докъде на медната жица стигат. Тези все. А тези тук, 1, 2, 3, 4, тези растения попадаха им листата още в началото. Обаче, какво се оказа? Извадих ги всичките, те бяха... Той нещо може ли да расте дърво? Няма среда. Нито на широчина, нито на дълбочина. Ги прехвърлих тук в тези саксиите. Говоря за тези и за тези растения. Бяха в тези. Прехвърлих ги, при прехвърлянето видях, че корените са им абсолютно живи. И тук вече това одървяване, което има във всяко едно умиращо растение, вече го няма. Виждате колко са еластични. Да, листата опадаха, но растението е абсолютно живо. Ще продължим, имам съгласието на хората, да продължа да ги гледам, да си ги наблюдавам и в момента, в който имам 100% доказателства, че това вече няма да му гомори тая гъба, тогава ще им ги върна. Радвам се, че хората търсят всички възможни варианти. Определено, които ми ги даваха тия растения, не че вярват в каменното брашно и в микроорганизмите. Категорично не са от тези хора, дето вярват в това въздействие, но търсят някакво спасение заради поетите ангажименти от тях. Така че в случая не говорим за вяра, но търсейки спасение, да се спасят от това заболяване, по някакъв начин решили да пробват и този вариант, каменно и микроорганизми. Поживемо видим. Времето ще покаже колко е успешно въздействието и върху японския клен.